сесионната зала. И ни напълниха белия гроб с миризма на формалин. На обяд ядахме сандвичи, човеков салат и от тогава не мога да погледна този салат. Това като обвинение. Събрали сме се днес да приемем в света на виртуалните играчи на Медицинския университет Пловдив още един нападател. Започнахме с симулатора по дентална медицина, продължихме с симулационния тренировъчен център и вече включваме в отбора една интерактивна 3D десекционна маса. Струва ми се, че ставаме технологични лидери в медицинското образование в България. Защото това е един много мощен образователен инструмент. Те казват изключително мощен. Тъй като виждате, това ще има и демонстрация, той позволява изключително голяма анатомична прецизност и изключително разнообразни виртуални дисекции. Освен това, тази интелигентна машина има много богата дигитална библиотека. Доста така наречените Big Data и Max системи. Това е нещо, което е едно от последните неща в съвременната образна диагностика. И разбира се, че днес ставаме част от световната образователна мрежа в това пространство. Много се радвам, че по този начин анатомията става още по-интересна, по-атрактивна, тъй като позволява една истинска, фантастична разходка в чудния лабиринт на човешкото тяло. При това, както виждате, без миризми, без химикали, без потискащи гледки. Много се радвам, професор Сивков. Надявам се, че всъщност това ще повиши осведомеността по анатомия. Така че броя на студентските скалпове, които сваляте по време на сесията, ще стане по-малко, както и броя на студентите, които се отказват от медицината, тъкмо заради анатомията, ще стане още по-малко. Леонардо да Винчи, който е всъщност бил блестящ анатом, съм сигурен, че така бил оценил това технологично нововведение. Да, инвестициите в модерна апаратура са важни, но аз мисля, че по-важни са инвестициите в хората, отколкото инвестициите в апаратурата и затова всъщност искам да кажа, че катедрата по анатомия, физиология, биология не само фундамента на нашия университет, а една от най-добрите катедри. Така че те, вие заслужавате, Стефане, да получите този мощен образователен инструмент, да